Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Detroit Become Human. Не забравяйте, че играя играта благодарение на ZombieGate, така че линк към нея ще може да откриете долу в описанието, а промокодовете PACTATECH може да използвате за 3% отстъпка на цялата техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. А сега, да започваме! Апаля! 5 ноември! Какво се случва сега? Навън все още вали и... И това е рейсчето с Кара и момичето Алис. Къде ще слезем сега, нека видим. И другият въпрос. Какво ще правя? До тук свършихме с пътуването. Сега обаче Кара не знае какво трябва да направи. Няма друг вариант, освен да слезе от автобуса. Не ме гони, бате! Остави ме да спя тук, моля ти се! Няма как обаче, трябва да ставам. Хайде. Да, ръчичка и да излизаме. То момичето му се спи. Ще го попитам. Listen, we have nowhere to go. She's exhausted and it's pouring rain. Can we just stay for a little while? More of us is going back to the depot. There's nothing I can do. Hey. Damn it. Ами ще се наложи да открия някъде, където да преспим. На ней е студено обаче. Хайде. Ще открием добър човек. Сигурен съм. Трябва да намерим подслон за вечерта, като имам различни варианти. Я да видим сега. Тук мога да говоря с тези. We need a place to stay. Do you know anywhere we could spend the night? Вау! Типичен робот. Никакво внимание. Останаха ми още няколко места. Имам пред мен две и в дясно още едно. Ами, ето там има нещо. Това е некомфортно, но сейф място. Така че можем и него да изберем бързо. В момента е червено, о-оу. Пресичам на червено, това е лошо. Добре, че не ни прегазиха. Така... Ева тук, дете. Лошо. Това не ме устройва. Трябва да открия друго място. Ето там пред нас имаме. Имаме и мотел. Охо, ето това ще бъде май най-доброто място. Ето тук някъде. Трябва да вляза обаче. Така. Влизаме. No Android allowed. We have to find $40 and get rid of this uniform or go somewhere else. Ах, да му се не види. Каква дискриминация само. Тук отсреща има нещо и ще го прегледам. Чакайте да се огледам преди това за кули. Добре, няма. Така.
Ето така, влизаме. It's warm in here. You'll feel better in no time. Супер. Това е пералня. И сега трябва да се преоблека. Може би на някой друг с дрехите. Това е готово. Супер. Не ме гледай. Трябва да изсуша обаче дрехи за Алис. Тези дрехи... Да, знам. Но нямам избор. Добре, добре, няма да крада. А как ще намеря $40 тогава? Ами, щом няма да крадем, то нямам друг избор. Хайде да излизаме, Алис. Идвай. Просто не ни остава друг избор насам. И трябва да открия друг вариант. Демит, то слънцето ще изгрее, докато аз намеря къде да се скрия. Ето това тук място, което изглежда изоставено. Може би ще успея да вляза. Проблем обаче дали на сутринта няма да ме намерят. Така, поглеждам. Кара, I don't like this place. No. But it's just for one night and no one will look for us here. Имаме някакъв билборд. Оле-ле, детенцето кикна. Сериозно ли? Трябват ми клещи, за да го срежа. Ако не бях заспал в автобуса, може да сляза на много по-удачно място. Мисля, че единствен вариант ми остане това там място. И ако не намеря някакви клещи, за да срежа онази ограда, няма да направим нищо. Така... Този тук пич, вярвам, че ще успее да ми помогне. Я да видим. What do you want? I'm with a little girl, and we have nowhere to go. Could you spare some money so we can get a room for tonight? Shit. A homeless android? Da. Ah, that's the best yet. Look, this is a convenience store, not the Salvation Army, okay? You better go if you're not gonna buy anything. Не де! Защо така? Тук имаме сладкиши и разни други глупости. Мога да взема, но как ще ги платя, ако ги взема? Тук виждаме, че имаме и камера, която следи всичко. Има и играчки. Да му се не види. Ако взема една, какво ще стане? Не, дава ми само да я открадна. Не искам да крада, не искам да бъда лош робот. Още една камера, освен да взема един от тези тук чукове и да му разбия на онзи главата. Добре, ето ги. И тези клещи, които ми трябват. Защо не мога да ги платя? Толкова ли нямам и едно левче в джоба си? Ще поговоря с Алис. Така... Алис, я трябва да помогна. Малко помощ? Виждате тези кънци там. Хочам да идете и ги накъвам. Накъвам? Но why? Пожалуйста, Алис, просто вярвай в мен. Да видим. Какво ще се случи сега? Тя ще отиде да ги плъсне. Давай! Това сега ще стане, предполагам. Точно така. Аз през това време може да открадна малко пари. Така. Ами, ще взема $40. Няма как иначе.
Come on, let's go. Аз съм първият андроид, който краде. И... мисля, че успях да се измъкна. Добре. We have some cash now. You used me to steal that money. How could you do that? I trusted you. Oh, damn it. Oh, damn it. You're right. Съгреших. I shouldn't have done that. I'm sorry, Alice. I'll never do it again. Мисля, че отново ми се довери. Сега имам $40, обаче все още изглеждам като тъп андроид и не ме пускат в мотела. Ето тук открих интересна врата, която може би ще бъде ключът към спасението. Нека погледнем. Другият вариант е да преспим в тази изоставена кола. Ами, хайде. Да отворим. Може да не се налага да крада и да не правя абсолютно нищо. Надявам се да не ме проследят с полиция. Хайде, момиче. Естествено, няма да ти хареса тук, ама... я да погледнем. Оу. Това изглежда гадно. Ама... я да го щупим пък да видим. Оу. Оу. Stand back, Alice. Ще имам ли толкова сила? Ау. Да. Добре. Ами, да отключим, пък да видим. Така. Я влизай тук. It's dry inside, and nobody will find us here. Дали? I don't want to sleep in there. Can't we find a better place? Добре. Okay. We'll find somewhere better. Ами, освен мотела, друг вариант не ми остава, така че ще трябва да крада дрехи. Това момиче е голяма претенция и после аз съм бил виновен за това, че съм извършвал някакви лоши деяния. Ама, нямам вариант и трябва да остане в мотела, но за да остана, първо трябва да се отбия през пералните. До тук разбрах, че каквото и да правя, тя остава оплашена или недоволна. И ще се наложи да крада. Така, отварям това. Съжалявам много, но... ще си останеш без дрехи. Така или не, че ти спиш вече от не знам колко време. Като гледам, няма и да се събудиш. Хайде. Да. Алис естествено ми губи доверие, но... нямам друг избор. Така, вземам го. Много, много, много съжалявам. И шапката ли бе? Не си ли малко нагла вече? Демит. О, тук трябва да си разчекна ръката. Така. Готов съм. Взех всичко. Така. Сега идвам до Алис. Сега тук трябва да ги оставя. Але хоп. И да се преоблека. И нея може би. Я да видим. Оу, не. Полицията ми издирва. Тук ще стане много, много лошо. Сигурен съм. Накрая и аз ще умра. Така. Хайде, вече изглеждаме нормални. И с тази шапка никой не може да разбере, че аз съм андроид. Але хоп. И сега да се запътим към мотела. След като имам $40 и дрехи, всичко е готово. Отваряме. Хай. Искаме стая, ако обичате. I'd like a room. That'd be $40 up front. Имаш ги?
Така, заповядай. Сега какво ще напиша? Така, пишем нещо пък. Can I see your driver's license? Нямам лиценз. I haven't got it with me. Please, the kid is tired. No worries. О, супер. We can deal with it tomorrow. Супер. Добре. Ами, утре трябва да се чупя по най-бързия начин. И... да си лягаме. Този ме гледа съмнително. Което е лошо. Но все пак успях. Do you think he believed you? I don't know, Alice. All I know is you'll be nice and warm tonight. Стая 28-ма. Ето там пред нас горе. Много-много се надявам сутринта да няма пред мотела 20 полицейски коли, защото ще стане много лошо. Така, качваме се. Дори и онзи от магазина, ако не е викнал полиция, сигурен съм, че бащата на Алис е викнал. Така че става лошо във всички случаи. Хайде. Тук би трябвало вече да ти харесва. И после ако кажеш, че аз съм лош робот, не знам. Ще ядеш пердах. Да си поговорим. Така, давай. Слагаме на закачалката. Свали тези дрехи, Алис. Не лягай с мокрите, защото сутринта леглото ти ще бъде подгизнало. Да те съблечем. Let's get these clothes off. They're soaking wet. Не всичките, естествено. Така. Аз няма нужда да се забличам. Аз съм си роботче, така че не усещам нищо. Слагаме да се изсушат. Ето тук на радиаторът. Тук мога да се огледам. И може би сега осъзнавам, че трябва да премахна онази точка от лицето си. Ако имах фондютен, можех да я закрия. Сега мога да дойда до тук, да погледна какво се случва отвън. Всичко изглежда наред. Идвам до Алис и да продължим да си говорим. Спокойно. Why didn't he ever love me? Why was he always so upset with me? All I wanted was a life like other girls. Той не е бил твоя баща. Maybe I wasn't good enough. Не. Той не е бил. That's why he was always so angry. Nope. I just wanted us to be a family. I just wanted him to love me. Казах ти. Той не е твоят баща. Той не знае да обича. Трябва ти друг баща. Ще ти намерим един, който ще те обича. Няма. Няма. Обещаваме. Йей! Еми. Да. Докато не ме застрелят, може би. Или докато не ми свършат батериите. Така... Няма ли да спим вече? А, така. Сериозно ли? И аз ще спя в легло. Обикновено андроидите не спят ли прави? Готова или не? Гъся лампите! Имаш нощни лампи, така че ако нещо те е страх, можеш да ги пускаш по всяко време. Айде на
метална целувка. Мале, ако можех и аз толкова лесно да заспя, щеше да бъде много яко. Аз се въргадам по 10 часа в легото, докато малко така стана по-сънит и ме унесе, а пак тя легнала и вече. А имах и опция да напусна, но останах с Алис. А сега минаваме на следващия ден, 6 ноември. Какво е това? Май труп или нещо от този род? Сетих се! О, къде съм? На сметище? What? Вау! Сега ще анализирам себе си. Интересно! Липсват ни части от левият и десният крак. Ау! Това е много лошо. Имаме повреда в сърцето, реално да се каже. И накрая имаме повредено аудио. Супер! Което значи, че не чувам, не мога да ходя и трябва да си заменя краката. Така, влачим се някакво. Борим се до последно, ще оцелеем. И ще се върнем при нашия собственик. Чакай малко, бе. Той почина. Аз чак сега се сетих. О, не. Това може би ми е кракът. Така, супер, дори да не е моят, работи. Сядаме. И трябва да премахнем това. Ау. Той би трябвало да не изпитва болка, така че... Штрак! Супер! Кракът ми е заместен. Сега да намеря и другият. Ало, ето го. Анализираме. Той не става. Махаме го. Какво е това пред мен? Друг андроид май? О, да. Демит. Да проверим за този крак. Той става. Сядаме тогава и ще го вземем. Има друг андроид зад мен. Дали тук сега няма да стане бой за живот? Ще видим. Така. Супер, вече мога да ходя. И дори не усещам болка. И сега трябва да се махна от сметището. О, нещо май губя съзнание. What? Джерико! Трябва да го намеря. Добре. Нямаше нужда да ме плашиш толкова много. Да много запомня. Ако се налага, дори ще си го запиша. Наистина казаха, че има някой, който ще ни освободи. Когато Конър... разпитваше онзи. Оу. Какви са тези ръце, бе? Боже мой, това е като филм на ужасите. Аз ще полудея, ако попадна на такова място. Този дори ме хвана. Мале. Давайте да напускам възможно най-бързо, защото... Това място е ужасяващо. Сега трябва да разгледам за части, така че да успея да правя своите. Nope.
това не ми върши работа. Да проверим тук. Части. Ах, и това не става. Да му се не види. А я да видим насам. Не става и това. То и за това не мога да сканирам абсолютно нищо, защото имам и повреда с зрението. Така че просто трябва да се лутам. О-о-о-о! Нещо ме спъна. Да проверим този. Изглежда здрав и запазен. О! Супер! Това мога да си го взема. О, уоу! Съжалявам, но трябва да си го взема. Вече имам право да избирам. Така че трябва да си го взема. Така. Слагаме. И готово. С ново захранване сме вече. Този пред нас изключи обаче. Съжалявам много, но така или иначе трябваше да си взема от някъде. Сега трябва ми Optical Unit и аудио. Така че трябва да гледаме за глави. Ето тези очи работят. Така че трябва да си ги взема. Абе, не ме интересува какъв си. Опа, чакай, стървахте. Да му се не види. Отваряме ти главата. То дори не се учи. Е нещо друго. Май, не знам. Поставих го и... Але хоп, вече виждам кристално. Супер. Сега мисля, че лесно ще успя да анализирам за аудиопроцесор. Точно така. Ето там пред нас има нещо интересно. И тук долу има. Я да го проверя все пак какво е това. Оглеждаме и ноп, този е повреден. Всъщност това ми показва изхода. Аз трябва сега сам да си го намеря, но поне ми показва къде има глави за анализиране. О, супер, ето че намерих и здрав процесор. Отваряме. Той дори му е в ръката. Дай по-бързо, дай по-бързо, не се бави. Искам да напусна това място. А така вече и чувам нормално. Оу. Звукът стана доста по-страшен. Сега трябва да изкача това нещо. Хайде, катери се, човек. Давай. Лека. Внимавай да не паднеш, защото едно възможно падане може да ти коства живота. Така. Някой май се катери зад нас обаче. О-оу. И така ми се струва. Не знам, но ето този тук се опитал да се изкачи. Давай, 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 моето момче. Не се предавай. Ще станеш най-великият андроид. Добре, горе съм. Малко ми се поизми лицето. Чувствам се като герой. Трябва да си намеря и дрехи обаче. Ако успея да махна това на главата си,
Никой няма да знае, че съм андроид. О, ще го зацапам с скал или какво? Ще го премахна. Гениално! А без него мога ли? Да? Защо и кара не си го премахне? В момента съм човек! О, играта става толкова яка! Точно така, Маркъс, давай! Взехме си палто и сега ще напуснем. Хора, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да гледате, възможно най-скоро следващият, харесате това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!